казваш? Мартин. Откъде си, Мартине? От София. Добре, откъде разбра с това страхотно GNV парти? Ами, той има достатъчно билбордове, за да разбера. Аха, с кой си тук? С приятели, колкото е скучно. Защо бягаш в тази посока? Ами, защото знам, че сега ще има някаква каскада и да видя за какво става въпрос. Добре, информиран си, браво! Да. Както знаеш, всички парти се провеждат на супер нестандартни места. GNV парти винаги е на супер... Предишното го изпуснах сега за това... Във Варна ли? Или в Слънчев бряг? Не, в опера, дето беше. София? Да, ама той имаше и във Варна. Подкупува на един цирк. Значи съм изпуснал доста. Това е първото, на което ходя. Супер, харесва ли ти? Да, много е нестандартно и затова ми харесва. Като гледам, май не ти е студено. Честно казвам, не се бях подготвил за толкова студено, но се свиква. Наваксвай с напитките и наистина ще се чувстваш добре. Супер, искаш да поздравиш някой? Не знам, смисъл всички, които са тук да се забавляват и да има повече такива нестандартни партита. Така, ако от теб зависеше къде да го направиш следващото нестандартно парти, къде би го направил? Не знам, сега понеже наближава зимния сезон, може би някъде в планина. В смисъл сняг. Студ не те плаши, не, определено. Добре, супер. Ще бъде хубаво, примерно пак на открито, макар че ще бъде студено, но може да се измисли нещо със сигурност. Знаеш ли кой е символа на тези страхотни партита? Или онази голяма стопка? Да, виж къде е тя, точно за теб. Там има още една, между другото, да. Много се готини, също като теб. Пожелавам ти се да изкараш наистина страхотно, искам ти подаря това, няма да успя ти го сложа май сама, да. Чакай, сори, не успях. Пожелавам ти наистина страхотна вечер и не забравяй, консумирай отговорно. Благодаря ти и аз много. ти благодаря. Чао. 1, 2, 3. Старта парти!